наляво, надясно, правилника за пресичане на кръстовища, на пешеходни пътеки, на непешеходни пътеки, спрямо там, където ясно и точно, логически, креативно не са изградени пешеходни пътеки, но знаете, отговор, който няма смисъл да го коментираме едно и също. Защо не са поставени ни табели ясно и точно да се вижда и табелата и за неправилно пресичане или текста ясно и точно литература. Много хубава тема. Като водиш на акредитирани медии радиа в интернет пространството, мястото, нерегистрираните естествено, разликата е, че знаете как е. Да. Още ще коментираме наркодилърите въздуха, които продават пакети въздух, който въздух е замърсителен въздух, защото наркодилърите въздух са замърсителния въздух. Как да не го издухам и дилъра въздуха с пакета въздух, като двата примера в момента са замърсители на въздух. Така. Относно, че такива служители няма на групировките компании на битови сметки, които ни продават, ни дават услугите, ние плащаме всеки месец. Моят шеф, групировката, софтуерната програма, групировката на групировките в Нью Йорк, САЩ, в Евразийския съюз, Руска федерация, Европейски съюз плюс Великобритания, се чудим. Защо нашите софтуерни програми не могат да се комуникират правилно с всякакви софтуерни програми относно тук няма, къде са ви двата автомобила спрямо национална правна безплатна помощ, плюс платените. Било неудобно. И как да е неудобно, ние се развиваме блестящо, продължително с една инвестиционна политика, нулева, 10 милиарда евро, плюс един пример, който го направихме, изчистване, но на стълбове. Защото шефа ми наредил така да правя, като нямам какво да правя, в принцип тайно, но изречението е: няма такова нещо, няма работа. Отговор е метлата, като свърши гората за подреждане, защото е туристически част на отговор. Като коментар, анализ, статистика, тема, точка. Аз бях Антони Найденов в медии радиа в интернет пространството, като водещ.